Здравейте, ще се опитам да ви покажа работата на някои мрежови протоколи. То за начало стартираме снифер. Избираме интерфейс, чието пакети ще прихващаме и го оставяме да посъбере малко пакети. ARP е така наречения Address Resolution протокол, служи за връзка между MAC адресите и IP адресите, между физическите MAC адреси на мрежовите карти на устройствата и логическите IP адреси. Това показва ARP кеша за съответния интерфейс. В случая има два динамични записа. Ако използвам диагностичен инструмент ping до хост в локалната ми мрежа, който знам, че е жив и ще отговори, се минава през ARP процеса отново, така че вече и този хост е в ARP кеша. Може да се създаде статичен запис последния начин. Използвам IP, което мисля, че знам, че е свободно. MAC адрес слагам. Ето го нашия статичен запис. По този начин го изтриваме. Ако изпълним командата ARP без параметър, ни показва help. Ако кажем ARP-D, това ще изчисти ARP кеша на компютъра ми. Така, да видим нашия снифер. Филтрираме по протокол. Харесваме някой резултат. Така, тук виждаме source MAC адреса и destination MAC адреса. Source MAC адреса е MAC адреса на моята мрежова карта. Ето го. Тук има детайли за протокола, sender MAC адреса, което съм аз, съответното IP, target MAC адреса и target IP адреса. Така, може да използваме ping до различно нещо, не е задължително да е в локалната ни мрежа. Махнем филтъра и да кажем ICMP. Така, това са ping пакети, които са минавали. Съответно, това е нашия, който използвахме до DNS-ите на Google. Така, тук се вижда Source MAC, Destination MAC. Виждат се детайли за пакета. Така, това тук е протокола, който се използва. И тази стойност, Time to Live, е така наречен TTL, което дефинира през колко хоста може този пакет да мине преди да бъде дискарднат. Може да се види и в самия пинг. Също така се използва TCP или UDP, транспорт протокол, в четвърти леер на OSI модела.
Съответно за reliable или не-reliable движение на данните. Махнем да си избереме, сложим филтър да ни покаже HTTP заявка. То няма много, но чакайте. Отвориме нещо. Така. Ето това трябва да е ABV-то, което отворих. Така, тук в снифера се вижда какъв протокол се използва за доставката на комуникацията, за комуникацията с source port и destination port. В случая ние филтрираме по HTTP услуга, която обикновено върви на порт 80. Тук виждате и фактически HTTP протокола. Това е хоста, който отворихме, abv.bg. Така, пример за unreliable метод е UDP. DNS комуникацията използва UDP. Ето това е DNS заявка. Тук виждаме User Datagram Protocol UDP с Source Port и Destination Port. TracerT командата, да кажем, показва движението на пакета през всичките хопове или хостове, докато стигне до крайната си дестинация. При Windows се използва TracerT. Ако тук сложим -D, значително ще забързаме процеса, тъй като Windows няма да се опита да резолва ето тези имена. При traceroute се използва при Linux системи. Същото нещо казваме. Съответно, резултатът е същият. Просто друга операционна система, която използва този синтаксис. Общо взето, мисля, че това